Здравейте, драги зрители! Започва обедния блок на телевизия Шумен. Аз съм Светлана Крумова. И през новата година ще продължим с традиционните ни срещи с Радостин Павлов от КНСБ, с когото ще говорим за актуални теми, свързани с трудовото право. С втория ми гост днес, директора на регионална библиотека Стилиян Челингиров, също ще говорим за актуални теми, какво се случва в библиотеката, ще научим от нея. Останете с нас. Здравей и добре дошъл, Радостин Павлов, експерт в регионалния съвет на КНСБ за много години. За много години на вас и на цялата телевизия. И успехи през новата година. Дай Боже и на теб. Благодаря. Не сме се виждали от миналата година, но все пак да припомним на нашите зрители, че завършихме предходното ти участие тук в студиото с представянето на една кампания на КНСБ «Искам 100 лева към заплатата си». Точно така. Да. Може би перефразирам леко заглавието, но да речем смисъл е такъв. Същия, да. Как тече тази кампания към момента? Ами, кампанията върви през цялата 2017 година. Не знам дали сещат зрителите, че мина време наистина. Може и с няколко думички да отново да припомним. Общо взето ще се опитваме чрез колективното трудово договаряне и там, където имаме възможност да преговаряме дори да няма колективен трудов договор, да се опитаме да увеличим доходите на хората, на българите, като сме си поставили за цел, нали, да гоним така оптимално тая цифра 100 лева към заплата. Нали. По отношение на въпроса какво се случва към настоящия момент, на няколко места вече започнаха преговори. Аз споменах, че започнаха преговори в община Шумен за центровете за настаняване от семейен тип. На други места текат в детските ясли, в Нови пазар, в МБАЛ Шумен също в момента се преговаря с работодателя. И в Нови пазар, в детската яса в Нови пазар, така частично успяхме да удовлетворим кампанията. Успяхме с около 60 лева да увеличим основните заплати на медицинските специалисти, на другите с до минималната заплата, както знаете. Така че да мога да благодаря предполагам на кмета, на заместник кмета на община Нови пазар за диалогичността, за разбирането, защото да не се повтаряме, без специалисти тия дейности няма как да се развиват и те го разбират това и положихме усилия и успяхме така да продължи кампанията в същия дух на всичките места, където сме. Защото предстоят преговори в шуменските детски ясли, и в детско училище здравеопазване, просто преговорите си вървят така перманентно. Но да кажем, че годината започва добре, с стъпка напред. Да. Към увеличаване на доходите. Така, и се надяваме така да продължи. Дано. Дано. Като говорим обаче за стъпки, имайки предвид зимната обстановка навън, доста трудно е понякога човек да стигне до работното си място, особено в отдалечени места, когато имаме и затворени пътища. Всъщност, предвижда ли нещо Кодекса на труда при такива случаи за работещите? Да, хубав въпрос, наистина актуален в настоящия момент. Кодекса на труда в член 218 третира точно този момент, в който работника или служителя е възпрепятстван да стигне до работното си място. По независещи от него причини. По независещи от него причини. Сега може да е наводнение, случай е сняг или някакви други бедствия. И там в законодателя е предвидено, че ако нали, тези условия са изпълнени, работника или служителя не може да наистина да стигне до работното си място, му се плаща 50% от брутното трудово възнаграждение или най-малко 75% от минималната работна заплата за страната. Ако обаче работника или служителя, забележете, е участвал в отстраняването на бедствието, т.е. по някаква причина е помагал на общината, на друг държавен орган, на нещо, примерно при почистване на снега в случая, защото сега нали, за сняг говорим, спасявал е хора или нещо друго, тогава работодателя, независимо от това на
от формата на собственост, независимо къде работи човека, трябва да му изплати цялото възнаграждение, цялото брутно възнаграждение, за това, независимо от това, че той не е бил на работа човека. Как се удостоверява? Това удостоверява се с съответните документи от кмета на съответната община или населено място, от общинския съвет или други държавни органи. Примерно, ако е спасявал човека, ученици или е помагал в училище и нататък, да речем директор на училището и така нататък. Но трябва да има някакъв писмен документ, който да удостоверява, че той е помагал. Тоест, ако, примерно, да унагледим тази ситуация с пример. Служител, да речем аз, да кажем, трябва да отида на работа в службата в Нови пазар. Така. Работното ми място е в Нови пазар, но в случая имаме затворен път, така, да речем, който е в рамките на един ден, примерно, да кажем най-добрата ситуация, пътя е затворен, аз не мога да стигна до работното си място. Имам правото да отида при кмета на община Шумен, който да ми разпише, че има такава заповед или при кого трябва да отида. Значи да уточня. В първия случай, когато ви се изплаща 50% от брутното възнаграждение, това е само на основание на това, че е обявено бедствено положение и вие сте възпрепятствани да отидете до работното място. Тя заповедта е ясна на публично място и така нататък. Във втория случай, когато вече вие участвате в отстраняването или помагате в някакви бедствени действия, в които да спасявате хора. Има закъснали автомобили по пътя към Нови пазар и аз отивам на работа с личния си автомобил, но не успявам да стигна и помагам на хората. Обаче помагате на други хора, тогава вече кмета на общината или общинския съвет или това ви издава такъв документ, че вие сте участвали в помагане на хора или отстраняване на бедствието или така. Тогава вече ще получите цялото обещение за цялото брутно възнаграждение за това нещо. И съответно работодателя няма право да ни налага някакви санкции за това, че не сме имали възможност да стигнем до работното си място. Не би следвало да налага такива санкции. Ами добре, между другото, малко хора може би да знае това. Един пропуск, тук има законодателя, ако мога да го споделя, примерно той не третира, примерно ако в градските условия, както в момента община Шумен се намира, закъсняваш за работа. Разбирате ли? Тогава ти не си защитен, независимо от това, че обявено на бедствено. Независимо, че пътищата, да речем, в града не са изчистени. Да, и закъсняваш, примерно повече от един час закъснееш за работа, тогава пред спокойно може да изпаднеш презумпцията на три закъснения, дисциплинарна процедура и така нататък. Ако имаш недоброжелателен работодател, пак повтарям. Но в крайна сметка няма такива случаи за сега. Но е хубаво хората да знаят какви възможности предлага законодателството. Така, да, хубаво е да се каже, че за работата на открито трябва хората, нали, по-чести почивки. Може ли да поговорим и за това? Да. Между другото, тези моменти се споменават или когато температурата надхвърли 40 градуса, или когато падне под минус 10. Така е, да. То касае основно хората, които са на работа на открито, строителни работници. Сега в момента виждам хората, които почистват навънка. Би следвало работодателя да предприеме мерки по закон за безопасност, здравословно труд, да зачести почивките, да не са такива, нали, 15-минутни и 30-минутни, ами по-чести почивки, да осигури топли напитки, както лятото пък при високи температури трябва да осигури минерална вода, нали, да не се обезводняват хората. Хубаво е това, това е грижа за твоя собствен работник. Така че аз мисля, че вече те придобиват в голяма степен култура за това нещо и смятам, че трябва да го изпълняват. И се случва. Сега не мога да сме. Не можем да бъдем категорични. Да, надявам се. Знам, че органите на инспекцията по труда полагат усилия, правят проверки. Надявам се и те със своя натиск контролен да подпомагат процеса да се случи там, където доброволно се случва. Говорим обаче за ситуации и хора, които вече са започнали работа, но всъщност вчера аз анонсирах темата, по която ще говорим с теб, и това, тя е така с основното заглавие: какво трябва да знаем, когато започваме работа? Какви са основните документи, примерно, които ние трябва да предоставим? Да. Ще започнем от там, че и с уточнението, че хора, които, нали, са вече работили на възраст, минали са през
през това може би ги знаят тия неща, но младите хора, т.е. тия, които сега в момента ти първо ще попадат на пазара на труда, трябва да знаят някои неща, които са специфични и полезни за тях. Аз бих добавила, извинявай, че ще те прекъсна, но дори и хората с стаж, работили на други места, пак биха имали необходимост от тази информация, защото и трудовото законодателство се изменя в някакви елементи, така че темата е полезна абсолютно за всички. Със сигурност. Ами започваме от наистина от та. Като за да отидеш да се представиш пред работодателя, да кандидатстваш, знаете преди това, CV, модерно е сега европейски формат, описваш си всичко, намираш на съответните места, съответното обявено свободно работно място и предполагаме вече, че сме стигнали до момента, в който трябва да подписваме трудов договор. Минали сме интервюто, одобрени сме и се явяваме вече за подписване на трудов договор. Значи първото нещо, което трябва да се носи кандидата работник все още, и лична карта, това е ясно. Документи за придобито образование, т.е. каква степен на образование има, документи удостоверяващи има ли друг стаж преди това, т.е. трудова книжка да представя, ако е работил. Ако не е работил, работодателя му издава трудова книжка и свидетелство за съдимост. Знаете, почти навсякъде се иска да свидетелство за съдимост, за да се удостовери това лице е съдено ли, не е ли съдено, за какво е съдено и така нататък. Следващото нещо, че работодателят може да поиска и други документи. Тоест, ако ви правилно кандидатствате за, ще го кажа в професия, защото ме е позната, да речем кандидатстваш да работиш за психолог в някаква институция, няма значение къде. Представяш ли дипломата, там пише си магистър или бакалавър, няма значение какво, но той може ти поиска да представиш какви други курсове си завършил, сертификати, някакви други удостоверения, къде си ходил допълнително да се квалифицираш някъде. Разбирате ли, за да може той да придоби пълна представа този човек и с какъв ценз влиза при тебе на работа и съответно какво възнаграждение да му определиш според ценза. Какви документи е длъжен работодателя пък да даде на работника? След като вече приемаме, представяме се тия документи, изготвяне трудовия договор и той трябва да издаде, какво трябва да ти даде екземпляр на трудовия договор. Работника, много често идват при нас хора, които нямат документи. Идва, оплаква се, аз казвам, примерно, искам да ми дадете трудовия си договор или последното споразумение, което сте сключили. Ами нямам го, не ми го дадаха. И сега въпросът е следния. Дали ли са го или не са го дали, ние не може да установим. Но той трябва да има екземпляр на договор, с това трябва да е такава правна култура. Договора трудовия да се го има като екземпляр, длъжностната характеристика. Тоест, тя е документа, който всъщност ти създава кръга на твоите трудови задължения. Какво имаш да правиш? Как имаш да го правиш? По какъв начин трябва да го правиш? Това ти е длъжност. Това ти е най-основният документ всъщност. Той също трябва да е в теб. Констатираме ли сме пропуски, нямат се длъжности и характеристики хората. Дали поради причина, че често се случва работодателя малко повече вменява на работника, друг път пък по-малко, а има работници, които като си я четат, могат да реагират, да кажат, аз това не ми влиза в задължението, може да не го правя. Това исках да попитам, но нека да приключим с документите, които работодателя трябва да даде на работника и след това ще си задам въпроси, които да обсъдим. И третото нещо, което е изключително важно, което също трябва да даде на работника, е екземпляр от документа, с който регистрира трудовия договор в Националната агенция по приходите. Това е също важен документ за който също може би често се пропуска да се даде. Не би следвало да се даде, но да не се извърши от страна на работодателя, вече така доста сериозно нарушение. Ние сме го коментирали, има места, където се работи без договори. Това е друга тема. Но работодателят е длъжен да го даде това нещо. Тоест, тази регистрация. Да я копира дори. Но трябва да има екземпляри за работника. Тоест, към трудовия договор, който работника подписва, трябва да бъде добавена длъжностната характеристика, както и удостоверение от Националната агенция по приходите, че
работника работи... Той е уведомление, да, до Националната агенция, че е регистриран трудовия договор и лицето вече е работник и служител на съответната фирма или заведение. Добре, няколко момента тук искам да уточним, понеже спомена, че работещия трябва да предостави, ако има такава трудова книжка или тя да му бъде издадена от работодателя. Тази трудова книжка задължително ли е да стои, да бъде в работодателя или тя трябва да бъде в работника? Ами, в този случай законодателя е казал, че тя може да бъде както при работодателя, така и при работника. Тоест, нямаме установено, ако работодателя изисква да бъде при него... Да се представя за... допълнителна информация, която има пълно, ако се актуализира класа или пък трудовото възнаграждение, което трябва да вписва тия данни в трудовата книжка и ако вие съхранявате при вас, той работника трябва да е представен на работодателя, за да се впишат тия изменения. Характерното е, че работника подписва декларация, че той съхранява трудовата си книжка. Тоест да не носи работодателя тази отговорност. Тоест, когато трудовата книжка е в работника, задължително трябва да има и такава декларация, в която работника тържи в себе си трудовата книжка. Да, защото пък законодателство в друг случай казва, че ако работодателя примерно не му представи или му загуби документи, вече там се дължат обезщетения. И без тая декларация, нито работника, нито работодателя, т.е. тя е полезна за двете страни. Добре, какви са правата на работещия, ако в неговата длъжностна характеристика присъстват определени моменти, които той трябва да изпълнява в рамките на неговата длъжност, но всъщност му е вменена повече отговорност, да кажем, или други задължения, които не присъстват? Тук е много специфично каква може да бъде реакцията на работника. Нали? Това е въпрос. Да. Значи той при подписването на трудовия си договор би следвало преди да го подпише да се запознае с длъжността си характеристика. Тоест първата реакция, която той може да направи е да не подписва трудовия договор. Тоест преди да подпишем трудовия договор, трябва да прочетем длъжността характеристика. Точно така, много е ценно и важно. Защото ако има нещо, нали, фарбантно, с което не е съгласен, да реагира още преди да е встъпил в трудови правоотношения. И не че в последствие не могат в диалогична форма, нали, да изменят някои неща от длъжността характеристика, но вече става по-трудно, нали, разбирате. Добре. И третия момент, който исках да те попитам, така, докато те слушам да говориш, понеже спомена, че на базата на документацията, която има кандидатстващия за работа, постъпващия на работа, т.е. допълнително обучение, сертификати и така нататък, на базата на това се формира и възнаграждението. Да, всеки работодател би следвало да го има предвид. Колко квалифициран човек наема, с какъв опит идва при тебе на работа, смисъл, какви умения има. И това да формира работната заплата. Да, да. А не само времето от до. Часовата работна седмица. Да. Точно така. И естествено длъжността, на която е назначен работник. И съответната длъжност, да. Добре. Много е важно тук да отбележим, вървим постепенно по схемата, какво представлява трудовия договор, какви са задължителните атрибути, които той трябва да съдържа. Нали, Кодекса на труда е разписал там подробно, но не всички хора четат Кодекса на труда и са запознати. Първо трябва в Кодекса на труда да е ясно написано кое ти е мястото на работа. Това има отношение и по отношение на командироването, и по отношение на... Във всеки един момент това нещо е много важно. Трябва да има място на работа и къде точно работиш. Кое ти е работното място. Длъжността и какво ще работи. Т.е. там винаги се пише. Примерно, както дадахме пример с психолог, може да е монтьор, шлосер и така нататък. Трябва да пише длъжност монтьор, код по националния класификатор, всичките тези неща подробно да се разписане. На коя дата се сключва договора? И кога започвам работа? Тук е много специфичен на този момент. Защото вие може да сключите договора днеска, на 10 януари или днеска? 11. Така, на 11 януари, но в договора ви да пише, че или започвате веднага работа, т.е. от утре, да речем от 12, или от 1 февруари. Това е съществено важно. Защото някои хора подписал така договора, отивал на другия ден на работа, тя му казват защо идваш сега днеска и, нали, получават се, да не се впускаме много примери. Да. За колко време ме наемат?
Тук вече е проблема с това какъв тип договор предлагат на работника и служителя. Тоест, дали е срочен, дали е безсрочен, дали е с срок на изпитване. Колко, какъв е периода на срока на изпитване? В чия полза е уговорен договора? Това са специфики, които хората, ако имат някакви съмнения, като го прочитат, защото те могат и да не са запознати. Че, примерно, ако договор е изключен за неопределено време, със срок на изпитване 6 месеца, в полза на работодателя, работодателя може по всяко време да го освободи от работа. Т.е. може да му каже още утре иди си в периода на изпитване. Затова там, където можем и консултираме хората, ако ни им предлагат това, им казваме да бъде в полза на двете страни. Т.е. да са равнопоставени. Т.е. ако има срок на изпитване примерно 6 месеца, предизвестието за освобождаване да бъде в полза на двете страни. Т.е. всяка една от страните, в случай когато не е доволна, да може да напусне. Без никакви осложнения. А това в договора обикновено не се ли разписва чрез член? Да. Цифрички, което може би е трудно за работещия да точно да обърне внимание на член, да речем 20 от или си какво. Така е, да. Но взеха договорите, които виждам последните една-две години, пълно пише се член 67 във връзка с член 70 алинея 1 или нещо такова, което нищо не говори на хората. Но, хората, но работодателя, освен членовете, защото все пак става въпрос за трудови правоотношения, за законови. Няма как да се избегнат тия членове и алинеи, които са вписали, но започнаха и в много договори, вече виждаме, пише си примерно, че е за неопределено време, със срок за изпитване 6 месеца, като договор е сключен примерно в полза на двете страни. Или на работодателя, или на договор в полза на работника не съм виждал. Няма, и аз така си мисля. Не съм виждал наистина, но законодателя го предлага. Но явно счита, че не може да такъв договор. А какво ще рече в полза на двете страни или в полза на работодателя? Тоест, ако работодателя реши да прекрати договора в момента в периода на изпитване, то работника не търпи никакви обезщетения. Така ли? Това ли трябва да означава, когато е в полза на работодателя? Не. Значи, какво означава? Все едно, вие сте мой работник. И аз съм ви назначил в моя полза. Тоест, другия договор е такъв, че е в моя полза назначен. И в един момент аз нещо не съм доволен от вашата работа. Срока ви за изпитване все още не е изтекал. И аз ви уведомявам, че считано от 12 януари вече не сте на работа. Има стан съответната аргументация по Кодекса на труда, как ви освобождавам, като не ви дължа обезщетение за неспазено предизвестие. Е, това да имах предвид и аз. Да. И от другата страна е същата, ако е в полза на работника. Защото в другите случаи, когато си изключен за неопределено време договор, минал е, нали, срока за изпитване и вече си на постоянен договор, както го се изказват хората, тогава предизвестието, знаем, е един месец. Ако не е договорено в колективен трудов договор, по-големи, защото имаме и 2, и 3 месеца различни видове се договарят, дава възможност законодателство за това. Тогава всяка една от страните, ако иска да напусне работа, ако иска трябва да предизвести, да прекрати трудовото правоотношение, той предизвестява другата страна, че иска да го направи и си изработва съответното предизвестие. Защото ако не го изработи, тогава вече дължи обезщетение за неспазено предизвестие. Да не използваме членове или не, и хората да не съчат. Но дължи тогава страната, която не спази предизвестието, дължи. Има изход по член 325, която е по взаимно съгласие на пускането. Тогава сега двете страни в 7-дневен срок си пишат едни писма. Аз искам, ти съгласен ли си? Той казва, би да, съгласен съм, не се разбираме. И тогава нито една от страните не дължи обещение на другата страна и по взаимно съгласие напускат, съответно напуска работника и служителя, така. Но има други последствия, но те не са в темата в момента. Да, само така ми е любопитно, съвсем кратко, нали, да не се впускаме това. Има ли работници, които дължат обезщетение на работодателите си за това, че за този определен период не са изпълнили задълженията си? Какви биха били те?
Как не са си изпълнили задълженията? Нали говорим за това, че да речем в период на изпитване, така. Да кажем, работодателя не е доволен от работника. Той просто го освобождава от работа. И това е. Тоест, в повечето случаи обаче изчакват в повечето случаи 6 месеца срока на изпитване, изчакват този момент да дойде и не подновяват, всъщност не продължават. На това основание го прекратяват. Тоест, оценили са, че работник или служителя не е за, нали, не отговаря на изискванията, или не се справя с работата, или така. Но докато си в тая презумпция на законодателство, не си задължен за някаква аргументация, защо го освобождаваш. Не, че не можеш да се аргументираш пред работника, защо не му продължаваш договора, но не се прави. Става ясно, че това е причината. Добре, какви са другите моменти, на които трябва да се обръща внимание при подписване на трудов договор? Какво е възнаграждението? То трябва да е вписано в трудовия договор и кога се изплаща. Това е много важен момент. На 30-то число, на 20-то число, на 10-то число. Защото в подобна тема, като дойде да говорим, ще разговаряме, че всъщност от това кога се плаща, текат едни други срокове тогава, когато не се заплаща. Тоест, нали разбирате? И е хубаво това нещо да е ясно аргументирано в трудовия договор. Какъв клас, тъй наречения, нали, за прослужено време и опит е вече той, така че какво ви се полага, ако имате, ако имате някакъв стаж по специалността, натрупан опит, колко е той? Значи знаем, че минималната ставка по законодателство е 0,6% от основното възнаграждение. Въпрос е, той може да говори с вас 0,7-0,8. Това законодателя му дава право. Дали, на много места има колективни трудови договори, където е примерно 1%. Да види работника или служителя, ако член на синдикалната организация, да речем, дали му е даден този 1% в индивидуалния договор, защото трябва да се пренесат тия неща там. Другото нещо, което е важно, е каква отпуска му се полага. Тя трябва също да е вписана в трудовия договор. Тя не е стандартна. Дни. Не, тя е стандартна, но на много места, пак според спецификата казвам, има основен, има и допълнителен отпуск. В зависимост от това каква е длъжността, дали е на нормиран или на ненормиран работен ден. Ако е длъжност на ненормиран работен ден, тогава ви се полагат минимум още 5 дни по кодекса на труда. Значи стават 25. Ако са договорени в, както казахме, в колективни договори, по-високи ставки, да видите дали са ви отразени там. Защото от момента, в който сключите трудовия договор, започват пропорционално да се изчислява платения ви годишен отпуск. Ако започнете от 1 януари, нали, идеално е, знаете, за 2017 и така. Но ако сте започнали май месец, вижте, на вас за 2017 година ще ви се полага пропорционално изчислено там по 1,66. Това са, нали, по-малък отпуск. Нали, някой казва, ето, виждате ли, ме, още тя не ви дава 20 дена. Започнал по средата на годината, да, трудно е да получиш 20 дни. И понеже споменахме, че говорим и до някъде и за млади хора, които сега започват работа, те трябва да знаят, че за да имат право на платен годишен отпуск, трябва да имат минимум 8 месеца трудов стаж, независимо къде придобит. Тоест, ако нямат, започват при работодателя, работят 8 месеца при него и тогава вече придобиват правото да поискат, тоест да имат тия дни отпуск. И в такива случаи, ако на един млад човек, който за първи път започва работа и не е имал преди това, нали, трудов стаж, той трябва да ползва неплатен, ако му се наложи. Ако му се наложи, да. Но хубаво е, нали, първите месеци да си поработи, но се случва. И всичко се случва, да, така, да, или иначе. Но това е по отношение на основния платен годишен отпуск, който се вписва в трудовия договор. И за това го коментираме. По-нататък може да имаме тема и какви са видовите отпуски, както ще имаме и тема, какви са обезщетенията, какви обезщетения са полагат. Сега, друго важно нещо, което аз смятам, че е хубаво да знаят хората при възникване на трудово правоотношение, да знаят какви правила трябва да спазват вече като започнат работа. Първо, те трябва да са инструктирани, това е ясно. Защото, правилно, вие казват, ви утре сте на работа, вие трябва да сте запознати не само с длъжността си характеристика, но и с спецификата на работното място. Да сте инструктирани.
безопасни здравословни условия на труд, да идват и на време на работа, да идват и, няма да казвам членове алинеи, да идват и в състояние, в което ви позволява да си извършвате работата нормално. Това значи да не сте били, да не сте пияни, да не сте употребявали наркотични вещества, включително и да не сте болни. Защото понякога, като си болен, ти си неконцентриран, разсеян, можеш да извършиш само хора, които работят на машини, примерно. Може да ти, да ти я няма ръката, защото имаш температура, примерно, пък си отишъл на работа. И си, или, знаете температурата, какви симптоми. Да, нетрудоспособен. Да, да извършваш трудите си задължения. И да, да, да се нараниш най-малкото казано. Точно. Да спазваш... Добре, но много хора това не го правят. Всъщност много хора ходят болни на работа. Ами, ние не го препоръчваме това нещо. Не го препоръчваме нито на работодателя, защото в повечето случаи те го правят. Аз съм имал хора, които, нали, в частен бизнес работи и посмисля, а то да не е като в държавния, няма да си пуснат. Знаеш, аз ако не отида на работа, какво ще стане? Добре ли е, ако стане нещо? Нали, не искаме да задълбаваме сега какво може да стане, всички, дори, нали, фатален край може да има. Всички по веригата няма да има добре от това. Затова ние не препоръчваме. Препоръчваме по-скоро хората, когато се чувстват зле, да посещават лекар. Лекар е човек, който преценява. А работодателя, ако те уважава като работник, той ще разбере, че ти не шикалкавиш, не лъжиш, защото всякакви работодатели има право да обжалва болничен, знаете. Това са други теми. Когато се съмнява, нали, че работника го взема така с други намерения, ами не е болен. Да паси грижливо имущество, което, не е, което е поверено на работника. Това е, също е много важно. И вътрешните правила в предприятието. Знаете, всяко предприятие, заведение има един пакет вътрешни правила, които, из които работника трябва да бъде запознат. Те по принцип трябва да са на видно място според закона, работника да има достъп до тях, съответните инструкции, инструктажи, вътрешни правила за работна заплата, вътрешен правилник за трудов ред го кръщават на много места. Там са написани ясно какви са отпуските, какви са почивките, как, къде са почива, къде са стаите за това, какво време, при какви температури, какво се прави. С това работника трябва да е запознат. И той в много от случаите е запознат срещу подпис. Затова, моя съвет е, като се подписват хората, когато вече са на работа, под каквото и да е, да искат да знаят много добре под какво се подписват. Защото може да се случи трудова злополука. И когато се случи тази трудова злополука, всъщност точно тогава се разбира къде... Да, случва се трудната полука, дали, къде е спазвано, къде не е спазвано, какво не е спазвано, но подписът ми го има. Къде е инструктиран, къде не е. И подписът му, като е там и работник, като излезе, че е инструктиран, се оказва, че той не е спазил правилата. Затова е важно и го подчертавам в този момент. Подписваш се под инструктаж, под някаква заповед или под някаква, че с нещо се запознал, поне го прочети, прегледай го, запомни го хубаво и го спазвай. Така, на финал сме на този разговор. Какво остана още да, така, да маркираме? Много неща още имаше да се кажат. Ние ще го продължим така или иначе, защото тези теми са важни. Важно е да кажем за това, пак да се върнем, да акцентираме на този момент. Договора трябва да е в нас. Той е документа, юридически, всъщност, е документа, който ни дава правата, дава ни информацията, това какво аз трябва да правя, включително с възможността, характеристика и така, и какви включително задължения имам. Защото те са в противовес. Важно е работника да е пази тази информация, включително и всяко допълнително споразумение към трудовия договор, да е бдителен, да следи и да пази както себе си, така и имуществото на работодателя си, да произвежда качествена продукция, да ходи на време на работа, да бъде полезен както за себе си, така и за фирмата. И
и да не се подписва под, щях да кажа, под документи с невярно съдържание, но виждаме и такива неща. Сега ниска заплата, подпиши тук, ама видиш, ние ще даваме по-голяма на ръка. Последствията от това нещо са единствено за работника. Тоест, да, ако аз се подпиша под по-ниско възнаграждение, на ръка ми дават по-голямо, един ден оставам без работа и вземам като обезщетение, примерно, единия проблем, като обезщетение от бюрото по труда за обезщетение за безработица, това върху което са ми давали официално. Така че... Ти знаеш обаче, че една огромна част от хората заради икономическа обстановка, заради семейно положение, те са принудени да подпишат подобни договори, защото иначе пък работодателя няма да ги вземе на работа, нали така? Ами ние коментирахме вече, че много свободни работници няма. И качествени. Това още повече не дава аргументи в посоката. Свободни може би има, но качествени няма, защото съдейки по данните на бюрото по труда, има безработни. Има. Но качествени хора, които да ти произведат и ти да си доволен и да печелиш от това, в гледна точка на работодателя, все по-малко остава, защото хората емигрират, хората напускат страната, защото и доходите са ниски. Затова малко по-голяма критичност би била полезна. Защото не само по отношение на обезщетението за безработица, но един ден какво правим по отношение на пенсията, която ще получаваме. Ако се съгласим така с примерно 15-20 години да работим на този сиво-черен, неформална икономика, е другата и терминология, вариант. Значи, за никого не е полезно това. Най-вече за работника обаче. Добре, благодаря ти. Интересна тема, която продължаваме и в следващото предаване. Успех на предаването през цялата година. А ние продължаваме нататък, уважаеми зрители. Отново ще се насладим на зимна картина. Завръщаме се тук в студиото. Приятно ми е да посрещна директора на регионална библиотека Силиан Челенгиров, Русица Добрева. Здравейте и добре дошли. Благодаря. За много години. И живи и здрави. Целият. Желавам ви една много здрава и успешна 2017-та. Дай Боже за всички ни да е така в Шумен. Дано. И в началото на този разговор, понеже сме в началото на годината, но все пак е така период на равносметки, 2016-та как протече за библиотеката?
една добра и успешна година, смятам, че е за регионална библиотека в Шумен. В момента все още си правим статистиките, цифровите показатели, за да си отчетем годината, но какво мога да кажа, че читателите са ни почти същите, с малък прираст прямо предходната 2015, около 5500 шуменци са регистрирани постоянно като читатели на библиотеката. Хубавото е, че децата все повече растат, всички деца до 14 години ученици, 1500 са регистрираните нови читатели. Много голям прираст имаме в раздадената литература, което е до някъде се дължи на услугите, които библиотеката предлага, но и до това, че и доста хора все повече почнаха да четат и дават и на познати, и на близки книги. С около 25 000 повече раздадени книги имаме спрямо предходна година. Читалните се ползват. Радостно е, че и доста се ползват електронните услуги, които предлага библиотеката. Сайта има прираст над 42 000 посещения, което говори доста добре за един библиотечен сайт. Така че в общи линии годината ни е успешна, по наше мнение. Данните наистина говорят добре, а и това, което казахте, че все повече хора четат, това пък наистина вие като културен институт можете най-ясно да го отчетете. Определено шуменци четат, както и българите четат, независимо от последните години ширещото се становище, че все по-малко книги се купуват, все по-малко книги се прочитат. Важното е да се чете, дали електронно, дали в хартиен вариант ще се вземе книгата, но за жалости доста хора вече не могат да си купуват книги, достатъчно, доста скъпи са. Докато при нас се стремим да зареждаме нови заглавия, да има екземплярност, наистина се още там имаме проблеми, не можем достатъчно екземпляри да заредим, но сме въвели пък услуга резервация на книга, запазване по телефон, с SMS уведомявам читателите, когато книгата, която искат, вече е налична, върната от друг читател. Така че доста добра година в това отношение. Над 30-40 хиляди сме вложили в книги от бюджета на библиотеката. Над 9 000 нови заглавия са постъпили в библиотеката тази година и фонда ни вече 773 000 ги минаваме, което е една така доста солидна, впечатляваща цифра. Аз си признавам всъщност, че за първи път така чувам, че имате и такава услуга за резервиране на книга. Да, постоянните читатели се ги ползват и вече свикнаха, че по този начин могат да прочитат това, което желаят, обаждаме се и в удобно на тях време идва, че се я вземат. Всичките тези цифри, които изреждате, можем ли да кажем на нашата шуменска библиотека, така на кое място сред библиотеките в страната? По големина на фонд сме на четвърто място и държим класацията от години. Де-факто през далечната 22-а година, 1922, сме създадени като четвъртата депозитна библиотека в България. Все още това първенство си го държим по големина на фонда. Може би някъде по големина на града не сме вече така определения 10-ти град, но може би като библиотека по цифрови показатели сме една от водещите. Не мога да дам точна статистика, трето, пето место, но сме една от водещите големи библиотеки в България. Ние ще поговорим след малко и за електронните услуги, но понеже говорим за читатели, приключвате 2016-та за втора поредна година с удостояването на читател на годината, нали така? Да, за втора поредна година сме включени в тази национална кампания читател на годината, като тази година за първи път пък се отличихме с приза читател на годината по трима, първо, второ и трето место в две категории, нали, за възрастни читатели и за читатели деца. И съгласно регламента е читатели с най-много заета литература през годината, ползвана в библиотеката. При нас на първо място е Катерина Владимирова Костова с 283 прочетени заглавия. След това е Дамян Кичуков, който беше и читател на 2015 година с 278 заглавия и Донелия Джинева с 272. А най-четящи сред шуменските деца на първо, второ и трето място в
категория читатели деца са Йоана Владимирова Чернева с 168 книжки, Йоана Цветинова с 136 и Божидар Златев с 111 заглавия изчетени. Като основно читателя на годината, който е обявен, госпожа Костова, и предстои пътуване до Брюксел. Това е по националната инициатива, осигурено от Мария Габриела, евродепутат. Предполагам, че ранна пролет ще се осъществи отново това пътуване абсолютно безплатно за нашия шуменски читател. Една чудесна награда за това, че четеш. А така са ли ти по статистиката, под прочетени заглавия, госпожа Костова така е чела средно по една книга на ден, хайде да не кажем, но на два дни има нещо такова. Да, има хора, които наистина четат много. Това е добре, наистина. Добре, все пак преди споменавахме и деца, които се включват. А тази година продължавате ли инициативата? Пак отново в края на годината ще има ли читател на годината? Тоест традицията да, се запазва. Да, но не го обявяваме толкова в началото да шумим, по простата причина, че наистина пък има хора, които ще идват само и ще записват и ще връщат книги, за да могат да натрупат нужния брой, но... Не гледаме и някакво и качество, не държим толкова на екземплярността, която се взема, защото има хора, които имат определени интереси в дадени области и много лесно се личи, когато баба взема, например, произведение за ученика, дали тя ги е чела или просто за още някой член от семейството, така че кампанията си е постоянна, доколкото знам в национален мащаб ще се остане трайно през годините. Надявам се да продължат до толкова да им осъществява тая хубава екскурзия и посещение на Брюксел, което е все пак една добра награда за четящи. Интересът всъщност е да се насърчи четенето. Основно натам са насочени работата на всички библиотеки в България и да популяризират четенето, да популяризират ученето през целия живот. И ние сме една от библиотеките, които на практика се опитваме. Не само се опитвате, а вие се справяте с това, съдейки по данните. Напред споменахме тук и четящите деца всъщност. Почти към края на миналата година, хайде не съвсем към нейния край, но имаше ремонти в детския отдел, които приключиха и в момента детския отдел е обновен, нали така? Да, изцяло обновен е детския отдел, особено детска заемна, изцяло е подновена подовата настилка с ламинат, по същия начин измазано, сменено осветлението с енергоспестяващ, поразместени малко стелажи, нали, отливи направени на не толкова популярна литература. И самите деца, като влезнат и казват, ау, колко хубаво е станало, което за нас е една награда. Всъщност всичко го правим за тях, за да им е по-уютно, по-топло, по-светло в детския отдел. А кога ще предстои и в отдела за възрастни читателите да кажат, да, колко хубаво е станало, надявам имайте предвид, че в момента така. Седмица или две да завършим ремонта пък там. Веднага след Нова година, след празница, че започнахме. Там ремонта по същия начин с подновяване най-вече на подовете настилки, защото мукета в библиотеката е от 80-та година, откак е влезнат. Това е достатъчно прахоляк, създаваш алергии и най-после успяхме да заделим средства да се направим ремонтите в двете най-посещавани, заемна за дома и за деца. Всъщност, думите ви успяхме да заделим средства, говорят за това, че не ползвате някакви европейски средства, всъщност това са не, ваши... Това е от бюджета на библиотеката. Смятам, че добре го разпределихме предната година, увеличихме средствата за книги, за нова литература, естествено и за периодика, която правим ежегодишно абонамент. Отделихме средства за ремонт, за подмяна на малко техника, защото всички знаем, че един компютър вече на 5-10 години е неморално, ми всякак устарял. Подменихме около 10 компютъра, нов ксерокс машина купихме. Успяхме естествено да заделим средства и за прословичите ламинати, защото над 510 квадрата е само заемна зала, така доста голямо помещение и сега усилено работим да приключим в рамките на до края на другата седмица, трябва да сме приключили с ремонт. Като тук искам да кажа, че да, затруднено е достъпа малко на читателите, не могат до всеки стелаж да стигнат с книги, но не сме затворили отдела, така че продължават и да се връщат и да се заемат книги. А само на първия етаж ли ще се подмени? Те са на две нива, да, първият етаж на две нива е заемна, художествената литература долу,
подземния етаж и горния етаж. И там ще подмените. Траслевата, и на двете, да, и на двете нива. Добре, преди малко заговорихте за електронните услуги. Аз искам да обърнем внимание и на електронните услуги, които предлага библиотеката, и конкретно може би малко повече да поговорим за дигиталната библиотека. Да, това е което доста е нашумяло в, не само в България, в целия свят. Ние от доста време предлагаме дигитални услуги, но отделен сайт дигитална библиотека създадохме миналата година. И може би тук при някои интервюта се получи недоразумението, че читатели тръгнаха да търсят всяка една книга, качена в дигиталната библиотека, на Шуменската библиотека. Не. Там сме организирали дигиталната си библиотека в няколко колекции, възрожденска периодика, старопечатни книги, краеведски книги, архива на Стилян, архивни документи и издания на библиотеката. Като по закона за авторското право, ние нямаме право всяка книга да я дигитализираме, да сканираме и да я представим на широката публика. Естествено, за това се ограничаваме до издания до 1944 година или това, което са собственост на библиотеката, какъвто, например, е една голяма част от архива на Стилян Челингиров, дарени преди години от неговите внуци. Но пък краеведската сбирка е една от най-ценните във всяка една библиотека. В нашата библиотека има уникални заглавия, в което никъде другаде ги няма в България. Така че наблягаме изцяло на местните издания, които говорят за историята, за културата, за развитието на нашия край през годините. А вие през интернет можете да проследите всъщност какъв е интереса към тези заглавия? Да, като се надяваме с следващата до края на тази година, 2017, ако успеем и все повече неща да закачим на сайт, да можем и чрез брояч да допускаме някъде да могат само наши читатели да влизат да четат. Други ще бъдат за масовия потребител на информация, независимо, че не е читател на библиотеката. Така че имаме още какво да желаем, но началото сме го сложили и за сега е добро. Добре, в началото на годината положихте и начало на един много хубав конкурс. Да, надявам се да не е първи и последния за тази година. За нас за тази година е годишна, не мога да кажа юбилейна, защото не са 100, но са 95 години от създаването на Шуменската библиотека. Така че цялата ни дейност, всичките прояви, които се извършват, ще бъдат посветени именно на тази годишнина и се надявам към октомври месец с една международна конференция да приключим цялостна дейност. Като конкурса, който обявихме, той е интересен и с заглавието си, и с тематиката, но като цяло не е първия, който библиотеката прави. Шуменци може би се спомнят, че още 2008 година издадохме една много хубава книга «Вкусното изкуство» за кулинарните заложби на велики личности от цял свят. Тогава беше придружен по повод юбилей на отдел изкуство в библиотеката с постановки, с много хубави мероприятия като цяло. Тая година решихме да продължим тематиката като истории и рецепти или с какво се хранят литературните и филмовите герои и естествено техните автори. Като конкурс е от началото на годината, срока му изтича до 30 март. И всъщност всеки, който обича книгите, обича да чете, обича да гледа филми и естествено е и кулинарно предизвикан по някакъв начин, да представи в рисунка или в фотография, или в кратко есе, или видеоразкоп, вкусовите или пристрастията кулинарните, най-вече на негови любими литературни или филмови герои. Предполагам, че може да стане много интересно, че много хора ще се отзоват. Може да участва в две възрастови групи до 16 и над 16. Ще има награден фонд. Ще бъде така доста задоволителен. И ще изберем компетентно жури, което ще отчете. Така че абсолютно всички шуменци, не само от Шумен, пуснали сме го за цяла България, могат да участват и електронно да изпращат материалите. То е на сайта на регионална библиотека и всеки, който се интересува, може да влезе вътре и да прочете условията, какви са за този конкурс. И всъщност, ако има любим филм, в който имам елемент на готвене или пък книга, в която се упоменава интересна рецепта, може да я сподели.
определено. И да участва. Да, да участва в конкурса. Добре, ние ще се видим с вас отново, за да говорим и за това какво се случва в библиотеката. Не казахме само на финала на предаването акценти, какво предстои съвсем скоро. Имате ли така заложени вече? То е ясно, че подготвяте 2017-та съвсем така на... Кратък план на това, което всяка година ние си правим. Януари месец обикновено е месец на отчитане и естествено на планиране на дейности, че сега е, като гледам и атмосферните условия, читателите не са толкова много, но пък детския отдел е пълен, децата са в ваканция, в момента половината са в библиотеката, които могат, нали, да стигнат по-близко живеещите. Февруари месец ще бъде свързан с годишнината на Левски, подготвяме там инициативи, най-вече насочени към младите и към учениците в Шумен. Март месец се е месец на 1, на 3 март, нали, националния празник. 8 март подобаващо с витрини, с изложби честваме. И от април вече започва голямата работа, празници на детската книга «Изкуства за деца». След това предстои лятото с летните работилници, национална библиотечна седмица през май месец. И така до края на годината достатъчно богат календар, ние самите си го правим. И благодарение на шуменци пък много инициативи се раждат, защото те ни подсказват. Казват какво искат да видят в библиотеката. Надявам се на една успешна година. Ами пожелавам ви. Благодаря. Да е такава. Това беше за днес, уважаеми зрители. Така се разделяме. Утре ще бъдем заедно отново с пътешественика Венцислав Илиев. Знаете, той гостува миналата година. Завърши една голяма, доста дълга колездажна обиколка. Ще продължим този разговор с неговите разкази за Мароко. Това е за утре, а иначе за сега ви пожелавам довиждане и хубав следобед.